моят канал и в студио Роси Боси. Това е къщичка за птици. Ще я сложим отвън днеска. И ние сме направили хранилка за птици. Аз ги направих с малко помощ от мама. Имаме и къщичка за птици и хранилка за птици. То си смешник. Ето е и хранилката за птици. Аз я измислих. Сега ще ви я покажа по-близо. Вътре сложихме жито. И те там си кацат и ядат. Това беше от мене. Хората надвиха за видеото. Абонирайте се, дайте палец нагоре за този поп звезда и за хранилката и къщичката. Дайте палец нагоре.